Здравейте, гледате Лице в лице. Студиото вече е предприемачът Иво Прокопиев, за да говорим за механизмите, през които бизнес и медийни кръгове влияят върху политиката у нас. Във втората част на предаването ще разговарям с Любомир Каримански от Има такъв народ, който ще каже дали изтеклия списък с проекто министри е достоверен. Преди това обаче ще включим от парламента Деси Ризова, за да разберем как вървят консултациите между партията на Слави Трифонов и БСП, Изправи се, ние идваме и Демократична България. Деси. Добър ден. Всъщност и ние не знаем дали списъкът е достоверен, защото нито един човек от Има такъв народ все още не е говорил с нас. Единствените коментари, които имаме, са от техните партньори по диалог, а именно Майя Манолова и Владислав Славов от Демократична България. В момента срещата, която тече, е тази с БСП. Очакваме и тяхната реакция, след като тя приключи. Какво се случи обаче до тук? Доколкото разбираме, срещите протичат така. Партньорите влизат от Има такъв народ, съобщават списък с имената с министри и след това се провежда кратка дискусия. Тя беше толкова кратка при хората на Майя Манолова и Николай Хаджигенов, че продължи не повече от 20 минути цялата среща, докато при Демократична България пък срещата продължи малко по-дълго, но в нея не взе участие нито един от лидерите на формацията. Ето какво казаха тези две формации на излизане. Чухме имената на кандидатите за министри. Ще ги обсъдим в парламентарната група. Ще имате възможност да попитате вносителите на предложението. Реално е да се каже дали ще подкрепим кабинета. Да, Петър Илиев е предложен за министър. В публичното пространство имаше една номинация за премиер, каквато беше Петър Илиев. Тя не беше официално внесена в президентството. Има няколко дни до крайния срок на връчване на мандата. Дали той ще бъде изпълнен или не до петък, както знаете, е крайния срок. Според мен, както се вижда от действията на Има такъв народ, е възможно и да претърпи и промени този Ради събор. Найде! И така, чакаме реакциите и на третата партия, именно БСП. Тя в момента са вътре. Вътре е и лидерът на формацията, Корнелия Нинова. След като приключи тази среща, поне така неофициално е ясно, се очаква от Има такъв народ официално вече да съобщат имената на кабинета. Благодаря, Деси. Връщаме в студиото. Предприемачът Иво Прокопиев е тук. Здравейте, господин Здравейте. Прокопиев. Благодаря. Аз разгледах много внимателно този неофициален списък и там не видях хора от кръга Капитал. Не сте успели този път да вкарате в свои министри. Ами в кръга на шегата не винаги се получава. Така, че... Да, не винаги ви се получава. Да. Еми, сега ще видим при това положение, според вас, ще имаме ли правителство, като няма хора от кръга Капитал? Според мен лицата в кое да е управление не са най-важното. Естествено, има изключителни фигури и професионалисти, които сами по себе си могат да променят хода на една или друга политика, но това, което повече ме притеснява и това, което видяхме току-що в репортажа от парламент, за 20 минути няма как да бъдат обсъдени всички сериозни реформи по разграждане на модела, за който всички говорят напоследък на завладяната държава. Те само не могат да изброят имената на завладяните регулатори и законите, които стоят за тях и трябва да се променят за 20 минути. Така че по-скоро това не ме кара да съм никакъв оптимист, защото без значение, пак казвам, кои са имената, ако зад това ново бъдещо управление няма парламентарно мнозинство, което има необходимите гласове да промени законите, няма как да стане промяната. Така че по-скоро аз мисля, че отиваме към нови избори от това, което видяхме. Да, трябва да отбележим, нали, отсъствието на Атанасов и на Христо Иванов, макар че там беше другия съпредседател, Владислав Панев, който е съпредседател на Зелените, но все едно той допусна, отбелязвам го, защото той допусна, че може да има някаква промяна, защото вътре има така странни имена, но все пак. Аз на шега зададох този въпрос, че няма хора от кръга Капитал, но сега сериозно ще подходя към тази тема. Борисов е признал преди време и е признавал, изброи имената на Нона Караджова, Росен Плевнелиев, Симеон Дянков, Трайчо Трайков, които са му били препоръчени от вас. Вижте, най-кратки отговор е, че никога с Борисов не сме говорили за никакви министри. Но вече по-дълбочинният отговор е, че действително може да кажете, че в България има две общности и два кръга, които са доста видими в последните
10-15 даже години, бих казал, от тройната коалиция насам след влизането в Европейския съюз. Единият кръг е тези, които искат да ползват и да освояват европейските и въобще публичните ресурси за себе си, а другия огромен кръг, в чийто център може би стои капитал като медия, е хората, които искат в България да има правила, законност, всички, които могат да правят бизнес и да поемат риск да го правят, за да може икономиката и обществото да се развиват. Това са идеологическите измерения на тия два кръга и те в някакъв смисъл наистина постоянно се сблъскват, защото ние виждаме, че във всеки един момент, когато се появи публичен опонент на този порочен модел на завладяната държава и на завладените институции и регулатори, той веднага бива персонално атакуван, изолиран с цялата репресивна и медийна мощ, с която тази завладена държава разполага. Сега ще трябва да ви прекъснем за малко, защото трябва да говори кой колеги, да, ето бъдещия евентуален премиер. Ще да съобщите първо. Ще го направим по начина, по който трябва да бъде по най-добрия начин. Кой е най-добрия начин? В момента с вашите партньори ще говорим и след това с вас. Ще произведем новина. Имате ли шанс въобще да съставите правителство? Естествено. Има шанс. Разбира се. За чия подкрепа? Разбира се. Кога ще разберем имената на министрите? Ще ги кажете на партиите или и на нас? И така лаконичен беше евентуалният бъдещ премиер. Връщаме се в студиото в разговора с Иво Прокопиев. Обаче приписват включително и Кирил Петков, служебния министър на икономиката, като човек част от този кръг. Това ваша номинация ли е в служебното правителство? По никакъв начин. Вие имахте възможност да го питате и него вчера. Аз винаги проверявам от два източника. Аз потвърждавам същото. Ние с него се познаваме, но съвсем бегло. Той е автор на Капитал и участвал в събития в икономическите конференции на Капитал, в които изнасяше едни много интересни доклади за икономиката. Но по отношение на това, дали по някакъв начин има свързаност, дали той прокарва някакви мои интереси. По принцип искам да кажа, не само по отношение на него, никога през тия години не съм слагал напред моите лични интереси в бизнеса или за каквото и да е. През целият този период, в който съм занимавал с публична дейност, единственото, което ме е водило, е как може да променим средата и тя стане по-привлекателна и за българските, и за чуждите инвеститори. Добре, ако сте толкова кристално чист, дайте някакво обяснение за атаката, която се случи от ДПС-то. Йордан Цонев казва, че вие сте най-емблематичният пример за дълбоката държава. Олигарх, медиен монополист, организирана престъпна група, НПО за рекет. Освен това ще се прави парламентарна комисия за вашата вила. Има няколко итерации на тези атаки, но обяснението е съвсем просто. Те не атакуват мен като Иво Прокопиев или някакви мои фирми и бизнеси. Те атакуват Капитал и разследванията, които през годините Капитал прави, са съвсем конкретни за конкретни фирми от съзвездията около ДПС и с доста конкретни гигантски суми, които те освояват от публичния ресурс, които разследвания, между другото, във времето след това бяха потвърдени от действията на служебните министри. Става въпрос за лошите кредити, които първо КТБ, след това ББР е раздавала, за огромните аванси без никакви обезпечения, които автомагистрали, държавната консолидационна кампания са раздавали и за всички други тия безобразия, които са правени във властта. Това са само най-ярките примери, за които може би хората са чули в последните няколко месеци, но това е една система, в която даже може би откраднатите пари не са най-важното нещо. Това, което е най-важното нещо, че за да може тази система да функционира, всички предпазни механизми и контролни механизми в обществото са изключени. Няма законност, няма правосъдие, няма независими регулатори. Целият вход и изход от икономиката са завардени от политически интереси. Без да искаш политическа благословия, не можеш нито да влезеш, нито да излезеш от България, ако си собственик на бизнес. И това води до едно просто нещо. Да, влизат ни публични пари, големи от Европейския съюз, още все по-големи и от държавния бюджет, но много повече от тях излизат от по линия на частния капитал, който панически напуска страната, защото няма доверие в средата. Това е проблема най-просто обяснена за владената държава. Инвеститорите, собствениците на бизнес нямат доверие в средата, не инвестират, съответно икономиката не се развива и хората са бедни и живеят в мизерия. Нали? Да кажа ли, ние сме абсолютно емблематичен пример за всякакъв вид бедност. Няма нещо, което да не ни е изненадало и да сме се оказали подготвени. Енергийната трансформация, видяхте, утре ток, знаете ли колко ще е? 330 лева. Защо ще бъде 330 лева?
три пъти и половина повече, отколкото беше преди една година. Защото никой 12 години не си мръдна пръста да вземе мерки да вкара евтини източници на енергия в системата, за да може като дойде това време на скъпите квоти и на възстановяване от COVID, да има някакви буфери системата да го поеме. България в момента е държавата с, ако не с най-скъпия, поне с втория най-скъп ток. Това е само един пример за... Това веднага води до енергийна бедност. Над една трета от домакинствата са в ситуация на енергийна бедност. Над 40% от пенсионерите са под прага на бедността. 13-15% от работещите са бедни. Нали? Това е диагноза за третия свят. Все едно сме колониална държава. Нали? 15% от работещите са под прага на бедността. Да, така наречените работещите бедни. Работещите бедни, да. И всичкото това е серия от... серия от действия и бездействия през тия 10 години, които са предприети с една единствена цел. Това е усвояване на публични средства, да минава безконтролно, безотчетно, безнаказано и отказ от това да бъдат проведени най-елементарни структурни реформи. 47% от децата, които завършват българското средно образование, са функционално неграмотни. 47%. Да, това е катастрофа. Това е истинска катастрофа. Нали? И къде е адресиран този проблем в плана за възстановяване? И как е адресиран този проблем в плана за възстановяване? С ремонти на сгради и с едно нещо, което е някаква нова версия. Включително на Включително и в този преработения от Пеканов. Едното е доставка на оборудване за така наречените STEM сгради, което по принцип е симпатична идея, но извън контекста на структурните проблеми на системата, тя няма да реши нищо. И второто е въпросните ремонти на сгради. Отново 506 милиона са за ремонти на сгради. Ние това знаем да ремонтираме. Бетон, мазилки, дограми, изолации. Пак някой няма интерес от необразовано поколение. Защо образованието е толкова подценено от десетилетия сред българските политици? Вижте, политическият проблем е следния. Трябва някой ясно да каже на българските избиратели. Училищата са много. Тяхният брой трябва да стане по-малко, за да може тяхното качество да нарасне. Учебните планове трябва да се променят. Децата трябва да учат повече. Заплатите на учителите трябва да се повишат 3-5 пъти, за да станат конкурентни на частния сектор и да може обратно да влезе талант. Това са структурни, непопулярни мерки. Същото нещо е с здравеопазването. Няма, да, там е просто ужас. 15% вакцинация при положение, че Европа е вече на 60-65%. Цялата останала Европа. Нали, няма една система, която да не е блокирала напълно. Е, добре, в този новия план, преработения от Пеканов и... Какво е решението за здравната реформа? На този структурен проблем? Не, в плана какво е? Доставка на оборудване. Как доставката на ново оборудване ще реши структурния проблем, че системата Никак като с респираторите, безкрайно много няма лекари, естествено, които да ги използват. Усилието трябва да е в превенцията, в здравословния начин на живот, не в да трупаме активи в болниците. Нали? Болниците стават печатници за пари, защото с тия фалшиви пътеки и така нататък. Очевидно е как се източват болниците. Добре, а това ли са двете най-слаби звена на плана за възстановяване? Не, най-слабото звено на плана за възстановяване е, че той продължава тази философия на усвояването. Нали? И на управляващите политици продължават да си вменяват на себе си правото да вземат икономически решения вместо фирмите и вместо гражданите. А всъщност тези пари, посочвайки конкретни политики, доставка на оборудване за болниците, откъде на къде? Нали, проблема на здравеопазването е съвсем друг. Ремонти на училищни сгради, откъде на къде? Саниране на блокове. Защо правителството, министъра на регионалното развитие, трябва да реши кои сгради да бъдат санирани и останалите 99% да не бъдат санирани? Нека тия средства да бъдат раздадени на всички домакинства. Всяко едно домакинство има някакъв проблем, свързан с екологията, изолацията на сградите, електрически превозни средства. Всеки един може да си реши свой конкретен проблем, но нека хората да решат, защо трябва правителството да решава вместо тях. Сега това е края на нашия разговор, обаче аз искам да се върна към нещо, което вероятно е дребнотемие. Но вие ще кажете, има ли проблем с вашата вила? Не. Защото непрекъснато я съобщават в противовес на вилата. Това е част от цялата тая пропаганда. Първо да кажа, че тая вила е проверявана 7 или 8 пъти от най-различни ведомства. Финансови, от прокуратурата, от общинските власти. Ако имаше проблем, отдавна щеше да е излязъл. Няма абсолютно никакъв проблем. Единствено разминаване има в строителните книжа на оградата. Има два документа. Единият е за плътна ограда, другата е за прозрачна. И двата са одобрени от общината и сега има съдебен спор. Но това, ако е фундаменталният проблем на местността Буджака, с удоволствие бих ремонтирал оградата и бих го решил. Много благодаря за този разговор.